Независимо дали искате да построите модерна къща, халя или завод, всичко се свежда до изпълнението на метална конструкция, а ние сме много добри в това. Аз се казвам Самет Рушан Хасан, управител съм, фирма Есметал. Моята роля е да ръководя нашата фирма. Аз и брат ми сме два съдружници. Казвам се Тижен Рушан Хасан. Аз съм управител и съсобственик във фирма Есметал. Основните звена на нашата компания са металните къщи, халета, стандартни и нестандартни метални конструкции. Като нестандартни метални конструкции означава строго индивидуални проекти, примерно куполообразни, конусовидни и безброй разновидности според нуждите на клиента. Стандартните метални конструкции са общоприетите халета, стълбища, парапети. Силните страни на Есметал са няколко. Приблизително 10 годишен опит сферата на металните конструкции. Много добре се ориентираме в проектирането, производството и монтажа на конструкциите. Екипът ни е млад, амбициран, силен. Материалната ни база също е много добра. Разполагаме с всякакви машини, които сме затворили кръга и сме доста по-рентабилни на пазара. Намираме се пред зърнобазата на Булвес Агро, село Въглен. Обектът е изпълнен за 17 дена, като включена антикорозионна защита. Габаритите на конструкцията са 17 на 44, 792 квадрата. Специфичното при този обект беше, че монтажните колони трябваше да се монтират на кота 3000, като предния ниския край е 6000 височината, в високия край 8000 мм. Организацията на целия обект беше много сложна, като трябваше да влезе в изключително кратък срок. Много добре си ходихме монтажните работи с строителната фирма, която изчаквахме да приключи стомано-бетонните конструкции на халето. Последствие ние веднага се включихме, като първо изправихме металните колони, последствие монтирахме ригелите на покрива и почнахме насищането на цялата конструкция. Много добре организирахме термопанелите, които веднага пристигнаха след приключване на металната конструкция и АКЗ-то. Конструкциите, облечени с термопанели, имат много добра шумо- и топлоизолация, което ги прави много приложими в складово жилищно строителство. Защо сме толкова добри в изработката на металните къщи? Защото разполагаме с много добра база. Цялото оборудване ни позволява да направим качествено и много бързо монтажите. Като предварително сме си предвидели проекта да заготвим по-голяма част от детайлите в цеха, на работната площадка гледаме да остане възможно най-малко работа. Ние сме село Тутраканци. В момента сме на края на втория работен ден. При монтажа на тази конструкция екипът ни беше не повече от 6 човека. Обираме преградните стени. Вече основният скелет е сглобен. Всичко е на прихватки, което след това ще бъде заварено. След първия работен ден клиентът попита дали може да променим малко самата конструкция, самото разпределение вътре, като разширим малко двете спални. В рамките на 2 часа преработихме проекта, преработихме и цялата конструкция, което по никакъв начин не се отрази в срока на монтаж. Идеята на тая къща е да бъде облечена с термопанели, след това се лепти и се дюбелира топлоизолация, след което ще бъде с минерална мазилка. По никакъв начин няма да се личи, че самата къща е метална конструкция, абсолютно вид на монолитно строителство. Планираме целият проект да продължи не повече от 20 работни дни. В рамките на тези 2 дена, докато сме тук, имахме поне 3 запитвания за аналогични къщи. На първо място много се подценява антикорозионната защита. На второ място е проектиране. Трябва да е много правилно проектирана къщата, да не резонира. В същото време конструкция трябва да не е слаба, трябва да не е много подсилена. По време на проекта е много важно да държим постоянна връзка с архитекта и с клиента, за да може на база проект, ако излезе някаква грешка, която не е предвидена, да може да я отстраним още докато е база проект. По този начин е най-ефтино за клиента. Един работен ден при нас започва много динамично. Стартираме първо с оперативка, с целия екип, всеки седи, получава задачите, разпределяме си ангажименти и стартираме може би в 8:30. Всеки екип си има поне по един водещ, който е пряко в течение с какво трябва да се случи днес, какво утре и в друг ден. Работният ден при нас приключва с оперативка, при която вземаме решения за следващия ден. И разбира се, и удоволствие от добре свършената работа. Есметал е предпочитана компания за врати, огради, порти, парапети, козирки, като това беше първата и основната дейност на фирмата. Ние винаги ще се поддържаме, хубаво човек да знае откъде е тръгнал.
Много сме добри в това, смея да го твърдя. Ние на практика нямаме ограничения в това какви модели, парапети, огради, врати и портали произвеждаме. Масово нашите клиенти, разбира се и ако терена го позволява, предпочитат конзолни портали. Днес се намираме в град Провадия на монтаж на наш клиент, който си поръча конзолен портал, ограда и пешеходна врата. Клиента се свърза с нас и поиска да му изготвим триизмерен проект на цялата поръчка. Той лесно определи модела, височината, визията, цвета и всичко останало. Предимството при нас е, че от самото начало до монтажа и след монтажа имаме изцяло 100% контрол над качеството. Както виждате, днес на монтажа присъстваме аз и моят съдружник през цялото време. Всички момчета биват инструктирани по няколко пъти. Да пазят, да няма пръски, да се подлагат огнеопорни отдела. Пробива се само и единствено с диамантени корони. Като цяло няма причина за притеснение. Ние се намираме в село Царичино, област Добрич. Тук сме за да извършим монтажа на изработена от нас пешеходна врата. Големият портал е конзолен вариант, който е изработен с най-голямата конзола за подобен тип врати. Моделът е по избор на клиента, проектът е изработен от нас. Вратите са изработени в цеха, където първа стъпка беше лазерното рязане на лицата на ламарините, след това втора стъпка беше изграждане на конструкцията. Трета стъпка е вече антикорозионната защита, която е с алкиден грунт тип полиуретанова боя. Монтажите бяха много сериозни, защото се налагаше да използваме кран. Вратата е изключително тежка. За целта използвахме и конзолна система на марката Комунел, която е много висок клас конзола. Присъстваме на монтажа, за да гарантираме на клиентите ни абсолютно качество и да няма отклонение от проекта. Времето за изработка на такъв тип врати е от 3 до 5 дена, в зависимост от екипа, който работи по нея. Нашата гаранция е 5 години. Каквото и да се случи по нашите врати, ние си носим отговорност за тях. Важните моменти при монтажа на конзолните портали е монтирането на самите механизми. Колички носещи, когато се спазват точно и по спецификация заданията, всичко си идва на място. Наблюдаваме тенденция в нашите клиенти, че предпочитат повече лазерно рязани огради и портали, докато преди бяха повече ковално желязо. Някои от по-предизвикателните проекти, които сме изпълнявали, куполообразен покрив, скулптурата на Бяла, скулптурата на летище Варна. Те са изключително сложни форми, които трябваше предварително да съобразим, да проиграем. Доста са проекти, с които най-много се гордим, но мога да кажа укрепване на 4-етажна сграда, която държиш фасадата на паметник на културата. Произвеждали сме месингови огради, порти, които се гордя всъщност с тях. Гордеем се също с сценичните декори, които ги произвеждаме за операта. В доста сериозни пиеси сме вземали участие като главни изпълнители на металните декори. Последният проект, който изпълнявахме, Алма Малер, той беше доста мащабен като обем. Има много въртящи части, движещи части, които трябва да се съобразят артистите с лекота да боравят с декора. Всеки ден е един уникален ден при нас, всеки ден имаме различни предизвикателства, които трябва да се справим с тях. Едно, което се сещам в момента, беше изграждахме едно заведение на Аспарапуския плаж, където вместо сериозни бетонови фундаменти трябваше да вървим на бетонови стъпки, които трябваше да ги позиционираме на абсолютно точно ниво, като пак се беше едно сериозно предизвикателство да го изпълним. Но се справихме. Ние сме фирма, която гради основи от пряката препоръка. Това, което ние покажем на клиента, се отразява в години напред. За почти 10 години, които съществува компанията ни, се промениха много неща. Екипа ни вече е доста по-голям, доста по-развит, доста опит има зад гърба си, вече имаме много по-сериозна машинна база от преди. В личен план аз и брат ми се изградихме, надстроихме много неща в себе си, в които сме доста по-уверени. В близко бъдеще ми се иска компанията да има нова база, още по-широка, по-модерна, с по-добри условия на труд. Много се надявам да роботизираме една част от нашето производство. Имам предвид за металните конструкции, халета. В същото време много се надявам Есметал да придобие нова производствена база. Работим усилено, се надявам най-скоро време да достигнем целите си.